Здравейте, потребители на YouTube, аз съм RSBG, сменен Jimbo 1918 и това е втора част от оцеляване с Jimbo 1918 и RSBG. Да. Харесва ми как ме сложи пръв. Намерих кол! Абе, смота някакъв! Намерих кол за разлика от тебе! Ти светиш. Намерих кол! Да, ма нямаме дърво. Какво ще правиш сега? Какво ще правиш? Ние откъде ще намерим дърво? Нищо. Не, поне намерих кол, Дай- можем да направим желязо. Да копаем в една част и после да се качим нагоре. Абе, не ме ударей. Ти си на път се застанал и... какво Добре, направя? стига. Копаем на някъде и после копаем нагоре и да видим къде ще се озовем. Ако се озовем някъде в гората, супер. Мгм. Аз ще копая тук. Чакай Аз- малко. F3, ние на кое сме? На ква такова сме? Колко дълбоко сме? 29. Ти сериозно ли? Да, 29. И намерих Гравел. още кол. Аз намерих много гравел. Чупа го, ще направим къща от гравел. Добре. Аз намерих кол, но поне можем да изпечем желязото. което намерих. Да. намерих желязо. Чупя всичкия гравел, ще направим къща от гравел. Ти сериозно не? Барака. Туалетна. Ще направим къща от коблстон. Ще направим туалетна. Трябва ни пулк мод. Шити армор, шити пикакс, шити сворд. Сиди всичко. Ама много ми е интересно как Ето шити те. армор е толкова силен, колкото диамантния. Нарочно направили са го да е смешно. Къде сме? Не знам. И желязо под теб. Предлагам. Ами аз не гледам, аз нямам хикстъри като тебе. Аз също нямам X-ray, просто понякога гледам. Ами да, аз чупа на една позока, ти чупиш рудите. Колко айрон имаме? Чак малко. 9. Добре, стига николко да си направим. Какво да си направим? Не. За какво сниме, че ние имаме диамант? Нали? Ами кофи, нали ще си правим градинка. Още малко. Айрон. 3 кофи. Браво, Айрон, нали, супер. Колко имаш? Това ще ти кажа. 10. О, супер. Не копай надолу, защото после ще трябва да се качваме нагоре. Ой, натурито ми се е напълнил с коблстоун. Още айрон. Браво. Две. О, Аз нямам. изкараме къл. Помислях, че някой ни е намерил. Мерила ще пукна. Още айрон. Браво, бе. 14. Но, сега имаме 25. Така. Първи епизод беше много скучен, само копахме. В този епизод ще опитаме да намерим гора. В този епизод ще се опитаме да си намерим къща. Кол. Айрон. Аз чупа кола. Така. Добре, малко се изволих, май. Чули се въобще. Какво? Това как стана. Какво станало? Пещера, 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 пещера. О, супер, о, супер, о, супер, о, супер. Айрон, айрон, айрон. Може тук се заселим. Аре бе, няма никакви мобове. Ей, прибих се. Има мобове, мобове. Има скелет мръсен. Крипър! Тук не гърмат. Кокошка! Омага, кокошка! Кокошка в пещерата. Ма имат хиробарен плагин. Убих я тук. Редстоун! Редстоун. Не трябва. Не Ние на какво? Ние на кой левел сме? 12. не дей чупи редстоуна. Ще намерим диаманти тук. Са бренч майнинг. Е така бренчмайнинг. Аз не знам какво значи.
Френч майнинг. Диаманти, диаманти, диаманти. Диаманти. Супер готин. Искам и аз да изкопая един. Имам 4 дъма. Искаш ли 2? Зомби, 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 зомби. Държи лопата, дано да пусне. Пусна ли я? Не. Няма да те удари с лопатата. Това не ми трябва това. Флинт! Флинта да си го запаза ли? Щеш. Ама така ще си направим запалка, така че да. Скелет. Ти имаш флинт. Имам ли? Не, нямам. Не ни трябва запалка. За какво ни? Да си направим по тотал за него. Али мога... Още дърт намерих. Зомби, виледжер. 2 зомби виледжера. Там горе има айрон. Намерих дърт. И то доста. И той при мен има дърт. Тук има айрон. Браво. Крипър! Така умря. Още айрон. Браво. Имам 21 айрон. Още един крипър. Аз колко имам? 18. The freaking creepers. I wanna give you one more. О, ма гъна вънка. Лава. О, къде? Не. Я ще си легендарки, ако паднеш в лава. Дават ти fire resistance. Уу. Аз съм при редстоуна, къде си тръгнал ти? Намерихте. Тук трябва да има някъде диаманти. Да бе, само да не умра като Херобрайн. Ой, за малко. Аз нямам. Да бе. Чакай малко. Аз дойдох насам и няма диаманти, няма нищо. Аз не мисля, че имам празно място, да. Още 30 мога да побера и ми свършва мястото. Диаманти! Взимай ги. И ми дай половинката. Колко? Абе, как ще направим как... 6. Дай ми 3. Как ще направим крафтинг тейбъл? Аре, хом нагоре. Голд, т.е. масло. Масло. Оф. Ето, дадох ти 3 диаманта. Там са! Ти взе единия. Това не ми трябва. Намерихме диаманти, обаче трябва да си направим крафтинг тейбъл. Аз отивам нагоре. О, още една пещера отгоре. Верно. Да продължа се изкачвам нагоре. Най-добре ще бъде, ако имаме равин. Ако намерим равин. Емералд. Още една пещера отгоре. 3-етажна пещера. Крипър! Качвай се нагоре, не го гледам. Убих крипър. Омага, защо ям? Настрой ям наистина. Омага, виж навън какво стана времето. Аз съм 5 ниво. Виж навън какво Ние стана. от тука минахме, не се ли сещаш? Аз се качвам нагоре, знаеш. Добре, аз ще копая тук. Кажи ми, че сега ще сме в гора. Зомби се спалнал тук. Мъчни зомби. Мога да го ударя. Изхарчих всички грева. Ако не се лъжа, това е дърт. Не е дърт. Кобълстоун. Намерих още желязо. Да, бе! Знаеш ли какво? Ние сме в пустиня. Ние сме в пустиня, бате. Паяк. Флинт, намерих флинт. И Дахар, това беше всичко за това. Всичко от този епизод. И очаквайте и трети епизод. И довиждане.